За трети път тук на село правим празник на Лимеца. Така го нарекахме Доброжански харман, защото освен ръжемването на полето, правим харман тук и поддържаме една стара традиция. Човек, като се роди, започва да си пише историята. Той има в живота си един празен бял лист и на него записва какво прави. Аз смятам, че поддържането на тая традиция, която е, има място в нашия живот, защото много от хората нито са виждали харман, нито са виждали диканя, нито са виждали валек, нито пък са го виждали как цялото това нещо е било на времето и тая традиция да продължава. Освен това, първото, което направихме, беше ръжемването, празник на Лимеца на самото поле. Втори път направихме пак празник на Лимеца, само че с жетварската песен. Нали, изпълняваха само жетварски песни. Сега е за трети път. Този път съчетаваме, нали, полето, хармана и вкусове, защото няма нищо по-хубаво от това човек да се храни здравословно. Смятаме, че това, което произвеждаме ние като земеделски производители, в личен план и аз самия, е една полезна храна, Лимеца, спелтата, ръща и така нататък. Няма да ги изреждам всички култури, те са някъде вече в моята листа са около 15-20 асортимента. Нали, и сурго имаме, и просо, и елда, и така нататък. Днес ще опитате някои от тези неща. Това, което го правим през година. Тази година сме поканали 5 състава. Тези 5 състава ще изпълнят пак песни, които са свързани с полето. Решили сме и още нещо да направим. Не знам дали ще се получи. Понеже сега е модерно да се поставят рекорди, някои дигат пилони, други правят големи баници, трети не знам какво. Ние решихме на полето всички състави заедно, даже и ви може да се включите, да изпеем ой вело вело и по този начин да поставим един месен, дали ще бъде гурковски рекорд, дали ще бъде доброжански рекорд, дали ще бъде национален. Така решихме да го направим и много се радвам, че съставите, които са днес тук, поемат този ангажимент и дано да се получи. И вярвам, че ще се получи. Лимеца, виждате го, той е, аз го сея през година и го сея винаги върху поле, в което предната година предшественика е фасул и затова пада Лимеца. Но народът е казал, когато класа падне, чорбаджията се е изправил, дано да се изправиме. Лимеца е култура, която намира место в храната на българина и все повече и повече хора се включват и използват лимеца. Днес ще видите някои от храните, които са свързани с лимеца. Аз съм направил боза, направил съм палачинки, направил съм катми, направил съм хлябови. Един е от лимец, другия е от лимец и ръж. Така че ще можем и да опитаме като храна какво представлява тия култури. Раздал съм на всяко едно читалище да се изяви с своите кулинарни способности. Сигурно са направили такива хлябови и там мъфели, кой каквото е решил, от лимец, белта, ръж, елда, просо. Раздал съм им. Ще видим, ще опитаме, ще видим докъде са стигнали. Надявам се реколта да бъде някъде около 200-250 кг. Това е нормалното при нас. Лимеца не е култура, която дава много, като са улющи, има още обработки и обаче се отплаща. Това е нещо, което се отплаща и другото нещо, което не изисква инвестиция в торове, препарати, химия, това нещо не изисква да се ползва при самия. По този начин се намаляват разходите за самото производство и надяваме се, че отново ще се отплати лимеца. Това е най-общи линии за лимеца. Ами, тая година са 30 декара, аз долу-горе толкова, между 25 и 30 сея, за да може нали, всяка година да ми е прясно като производство. Не продавам лимец, много рядко, нали, освен даже по-скоро подарявам на хора, които искат да го завъдят като култура. Трудното в лимец е обработката, нали, лющенето и оттам нататък, нали, там инвестицията е голяма, нали, за машините. Инвестицията за ядки, нали, много хора вече почват да се хранят здравословно, ползват лимецови ядки, овесени ядки,
ръжени, правим смески такива, нали, от трите вида, което наистина намира това. Намира място на пазара, на българския пазар. Добра ли е според вас стопанската година? Ами, да ви кажа, не. Не, нали, много добре беше тръгнала пшеницата. Заложбите бяха в началото, като гледахме някъде около 800 кг. Сега чувам, че женат 500, дори под 500 кг. На какво се дължи това? Ами тия суши, нали, има дъжд, после пък се явява суша, не може да се опраши. Ето сега при царевицата и при слънчогледа, при тия температури екстремни, когато е така, не може да стане опрашването от самите метлици към свилата и се получават фаловете. Имаше такава година една, когато от царевицата не можахме да вземем нищо. Аз нея година имах 3500 декара царевица, нито едно кочанче. И 3500 декара слънчоглед, 200 000 лева в блатото. Но така е в селостопанство. Значи в селостопанство ние сме комарджи, играем и комар с дядо Господ. Понякога той е по-снисходителен, понякога път се страдаме от това, но да се надяваме, че ще получим разбиране от хората. Нали, миналата година тук в нашия район, знаете какви бяха рентите, отиваха 200 лева беше рентата. Даже имаше места, където даваха над 200, там където са кооперации, където ползват техника, изграден фонд на това, като дивиденти, там стигат по-големи рентите. Има едно състезание за земя, ние доброжанци никога не стига земята, не знам защо така, но... Прогнозите за рентите тази година? О, не мога да кажа, не мога да кажа. Значи рентата е обвързана с самото производство, с добива. Но трябва да ви кажа, че тая година е много натоварваща, защото торовите, които купихме, нали, като азотни торови, бяха на 1600-1800, сега са на 600. Смятайте за какво става дума, с какви пари правим производство. Значи разходите за пшеница отиват към 180 лева. При цена 40 стотинки, 500 кг, правете си сметката на каква рентабилност. Не се оплакваме, но нещата не са добре. Аз това ме принуди да търся алтернатива в самото производство, затова съм се хванал, нали, с лимет, с преработката на лимет, с ръж, с пелта и така нататък, за да имам някаква така наречената диверсификация, защото иначе не се получават нещата. Ако аз нямам зеленчуко производство, нямам това производство, което правя сега в момента, съм загинал. Казвам го съвсем откровено и просто ще оставя земята и се откажа.